целувка по устните, повече от просто докосване, тя е цяла симфония от емоции. Една целувка по устните може да каже толкова много, без нито дума. Това е универсален символ на любов, страст и близост. Когато устните ви се срещнат, сякаш сърцата ви си говорят. Целувката може да бъде обещание, поздрав или израз на дълбока привързаност. Това е онзи момент, в който светът избледнява и оставате само вие двамата. Независимо дали е първата ви целувка или хилядната, тя винаги носи същата магия. Така че, следващия път, когато споделите тази специална целувка, помнете, вие не просто целувате устни, а свързвате сърца. Поддържайте любовта жива с целувка след целувка. Ако видеото ви допада, харесайте, споделете и се абонирайте за още интересни АМИ, свързани с целувките.